Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Бони и днес ще играем на Фанат Фредис 1, пак. Ще направим 2 и 3 и 4. Да, втората нощ е това. Ще направим и 4. Първата нощ умряхме, за втората нощ, т.е. пак първата нощ забравихме да снимаме, защото спечелихме. И нещо сме с Golden Freddy. Ще започнем на отворени врати. Да. 3, Айде. 1, старт, давай. Добре, като стана, още 12 часа, погледнем таблета, дали е там, дали Golden Freddy, дали скелетът си отворил очите, да видим дали Golden Freddy ще дойде. Айде, аз ще погледна. Чакай, че аз не съм си взел, бе. И аз видим сега. Чакай да е картата. В момента гледам на камерата. Скелетът му си е отворил очите. Golden Freddy, сега ще се събудим. Golden Freddy, сега ще се събуди. Скелетът му си е отворил очите. Какво правиш, за Бога? Скелетът му си е отворил очите. И пак скелетът му си е отворил очите. Аз ще гледам на камерата. Скелетът му си е отворил очите. Ето това е камерата. Дай да ти я размножа и да ти я дам. На. Дадох ти един стак камера. Скелетът си е отворил очите. Golden Freddy сега се е събудил. И ще се телепортира при нас. Golden Freddy, бягай. Той ако затвориш вратите, дори тогава ще се появи. Ето го, гледай на таблета. Така, готино. Golden Freddy го няма. Той казва и ми. Изчезна. Тък му стана един сън. И ние ще умрем. Гушни ме. Страх ме. Гушни ме. Няма. Добре. Защото... Къде отиде Golden Freddy? Видя ли го? Мина точно пред мен. Сериозно, Golden Freddy. Ти можеш да се телепортираш и да летиш. Добре. Чакай, сега гледам на камерите в момента. Golden Freddy е в туалетната. Коя туалетна от всичките? Мъжката или женската? Защото аз не мога да ходя в мъжката, той ще проваля в женската. Не в женската. За малко ще проверя в мъжката. Сори, момчета. Но трябва да се гледа къде е Golden Freddy. Така, ако чувате това пак е от сестра ми. Снимах преди 2 часа и пак 2 часа е. 2. Бързо прибирай се вътре в базата. Спрос малко гледай на камерата. Така. Чакай, скелета му да видим дали се е отворил очите. Ти провери на камерите. Дай да проверям. Аз си седа така. Отворил ли си е очите? Чакай. Да. Влиза при мен! Гледам се на камерата. Гледам се спокойно на камерата. Така, какво става там вътре? Спрос, малпака! Гледам се спокойно на камерата. Махна ли се? Да. Супер! Нали знаеш, че той се телепортира, тъй че ако затвориш вратите пак. Хубаво да писим тук. Така. Иначе Фредди се появи, ще ни уби. И стана 3 часа! Дон. Бърз. Разби вратите да разбием Five Nights at Freddy's 1. Аре, къде си Golden Freddy? Аз за всеки случай затварям и двете врати. Fucking. Скелетът отворил ли си очите? Да. Идва, веднага идва. И затваря и двете врати. Затвори ги бързо. Пам. Хабим ток. Не ги затваря. Фак. Няма го. Проверим какво става в туалетните. Да проверим какво става в туалетните. Няма никой. Да.
Какво? Махай стара. Виж на сцената. Никой не е. Изчезна, Дори изчезна. Тъкмо стана 4 часа. Дори изчезна. Сериозно. Да. Аз само ще огледам малко. Така. Виж в коридора. Да видим какво се дали се е показал. Как се показва ли се? Той не се маха. Готово, Никой бързо. Готово, махай се. О, ще се скрия вътре в теб. What the fuck? What the fuck? Въса. Въсъдба. Трябва да казваш it's me, когато нападаш. Защо той не казва it's me? Къде отиде? Къде отиде? Къде отиде? Не го виждам. Къде отиде? О, затворено е супер. Да огледаме. Не, защо отвори? Няма да оглеждаме. Никога няма да оглеждаме. Трябва да е затворено. Ще насерем, ако ще. Не, баш самосарем няма. С Така. Виждам, че ти си до мен и нещо друго. Никой не е до нас друг. Аз не го виждам. На място. Всичко е на мястото си. Всичко е на мястото си. Само скелета в момента си отвори очите и не виждам Голден Фредди там. 5 часа е, почти само 6. Така. Няма никой. Мисля, че той ще ми се направи. Близо е до лицето ми. Стана 6 часа! Значи Голден Фредди, ние победихме, сега не може да ни... Третата нощ! Кажи нещо, Голден Фредди. Голден Фредди. Това беше за епизода. Да, дано да ви хареса и до нови срещи.